С отговорите на вашите въпроси се виждаме отново, скъпи приятели. Иван Димитров от Пловдив пише, че следи Формула 1 от много-много години и че в крайна сметка се интересува от това дали имаме повече информация относно Лука Ди Монтеземо, дали той беше успешен президент, какви бяха причините да напусне и какви бяха различията му с Серджо Маркьоне. Значи, напускането на Лука Ди Монтеземо беше следствие на една вътрешна война, която той водеше с Серджо Маркьоне по отношение на визията за бъдещето на Ферари. Според Лука Ди Монтеземо, най-общо казано, Ферари трябваше да остане една компания с изключително ексклюзивни продукти на по-висока цена, които да достигат до не повече от примерно 5-6 хиляди клиента годишно. Тоест, Ферари да произвежда автомобили в тези рамки. В същото време Серджо Маркьоне, бидейки един, как да кажа, от този тип ръководители в автомобилния бизнес, интересуващи се основно от печалбата, от цифрите, от успеха, който се изразява в постигането на все повече продажби, държеше Ферари да увеличи изключително много производството си. На тази база беше основният конфликт. Тъй като Ферари не успяха да постигнат в последните години на управлението на Лука Ди Монтеземо достигането до световната титла, това беше една добра възможност за Маркьоне да се освободи от Лука Ди Монтеземо, чието позиции в Италия и изобщо в целия свят са изключително сериозни поради успехите, които Лука има. Още с първия си престой като спортен директор на Ферари 70-те години, началото на 70-те години, привличането на Ники Лауда и стигането до онази златна епоха между 74-та, 77-8 година, в която са спечелени изключителни победи и титли. Тъй, че за да се пребори с Лука Ди Монтеземо, примерно невъзможността да се спечели титлата през 2010 и 2012 година беше добре дошла за Маркьоне. И идвайки вече той в самото управление на Ферари, започна да променя и страшно много други елементи в самото управление. Иначе, лично аз поставям Лука Ди Монтеземо изключително високо, тъй като въпрос е какво е моето мнение. За мен Лука Ди Монтеземо беше абсолютно продължение на философията, на управлението, заложено в този екип от самия Енцо Ферари, но на едно по-модерно, по-високо, по-интелектуално издигнато ниво. Просто Лука е изключителна класа в всяко едно отношение. Мисля, че наскоро в едно от телевизионните предавания казах и мнението си за Маркьоне, което съвсем не е в подобен план. Напротив, аз смятам, че човек, който унищожил марка като Ланча и чието финансови резултати не бяха лоши, в крайна сметка с италиански посланник в София си говорихме за това и аз го попитах, че според мен не може цялото производство да се изнесе извън Европа, извън Италия, Фиат не продава добре дори в самата Италия и в крайна сметка таблиците да излизат по един прекрасен начин и той да получава единствено и само суперлативи за работата си. Що се отнася до това, което направи с Ферари в последните години? Да, може би, ако той беше все още жив между нас, резултата можеше да е друг, тъй като има и такива теории в момента, че Рос Браун дори изказва подобно становище, че отсъствието на Маркьоне и неговата смърт са довели до тази криза, която в края на сезона Ферари изживява. До някъде бих могъл да споделя такава гледна точка, но не съвсем. И в крайна сметка, какъв да бъде завършека, нали, на този коментар? Лично за мен Лука Ди Монтеземо, маркиз Лука Ди Монтеземо, ще си остане нещо, което е от изключителна стойност, с изключителни успехи, с изключителен усет към изграждането на всяка една структура. Дори световното първенство по футбол в Италия, което направи на едно невероятно ниво, а след това, когато отново се върна в Ферари,
започна по възможно най-правилния начин. Първо приличайки Жан Тот, после Рос Браун, Рори Бърни, тогава Михаел Шумахер и така нататък и така нататък, за да постигне онази златна ера, която си мисля, че едва ли някой някога ще повтори изобщо в историята на Формула 1. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно съвсем скоро.